Здравейте отново! Знам много добре какво се питате сега в този момент. Какво прави този буклук в студиото? Да. Ами, те хората се питат и кофата какво прави тук, ама... От вчера си започнал! Па-па-па! Да надскачаш раздразнението ми. Хайде, така, всеки знае, благодаря ти, Светлю, че в буклука може да се намерят съкровища. Затова реших всяка вечер, понякога, да проверявам какво мога да намеря в кофата. Малко понамирисва, но това е цената. Нека да видим какво има тук. Страшни съкровища. Какво изхвърлят хората в буклука? Ей, мандат! Остави го, знаеш колко са го пипали това. Мандат! Хвърли го пак. Да го махам. Много хора са го пипали. Хвърли. Министри ли си направим и едно правителство? Може. То всеки си прави правителство вече. Затвори, че мирише, бе! Колко бе? Да хвърлям. Да. Да спасявам ли мандата или да го връщам обратно? Казали сте. Ау. Нека да видим след... Това е тази сламената потия, деца ще си маха на моето пред нея. Емблемата на нашето българско лято. Не се доредих. Дупка в сено. Това го запазвам. Това го запазваме. Да, да, остави го. При положение, че привлича толкова много жените, ще го запазим. Не ми. За днес толкова, приятели, утре ще ровим пак. Това е всичко от нас за тази вечер. Искам да бъдете и утре с нас с шоуто, защото ще обявим една много голяма новина. Чао! Бате Любо, сменям чорапите, идваме и сега, да знаеш. Ма чакай ти, закри так му шоуто. Да, телевизионното шоу. Сега отиваме в BTV Plus BG на по-късното шоу на Николас Цитрилис. Моля, в интернет? Ами да. Нали тезата на живота ти е, интернет ще измести телевизията. Тана! Добре дошъл в бъдещето. Ей, сега.